си поговорим за съобщителните и въпросителните изречения. Всяко изречение, знаеме, започва с главна буква. Вътре има думички, които са свързани по смисъл, защото ако кажем просто разбъркани думички, които не са свързани, например маса, стол, играя, ходя, тичам, червено, зелено, това изречение ли е? Не. И съответно изречението има своя край. Веднъж завършва с точка нашите изречения, веднъж с въпросителен знак. Ани, Марти и Стефан са приятели. Марти и Стефан приятели ли са? Добре. Звънецът звъни, Стефи. Звънецът звъни ли? Добре. Отговорът е ябълка. Какъв е Може ли аз въпрос? да кажа? Да. Какво ядеш? Добре. Отговорът е пръстен. Какъв е въпрос? Какво носиш на ръката си? Добре. Какво друго може да попитам? Какво носиш на ръката си? Отговорът е зелен. Какъв е въпросът? Какъв е цветът на листата?